Радвам се, че има такъв протест. Макар и радвам се, че имаше и 97-ма година протести, тогава ходих, но въпросът е, че живота ни не се състои само, не е само на всеки 4 години, когато трябва да гласуваме или когато трябва да има протести, и трябва и в всекидневния живот между хората, с които работим, също да бъдем взискателни и също да и с чиновниците, които общуваме, също да поддържаме машината наред. В смисъл, държавата не се оправи, не се регулира само когато стане критично зле положението. Ами, какво да кажа на президента? За съжаление съм от неговия бранш също, т.е. от строителния бранш, но надявам се, ако може да е малко повече държавен глава, т.е. и да олицетворява единството на нацията и се грижи за нацията, а не за някои тесни интереси и така. И просто искам да кажа, че от половинчати работи нищо няма да се получи. Както е бил пример и с Пилат Понтийски и в доста други такива ситуации, нали, не може да сме и с едните и с другите. Когато ставаше дума за президента, много е хубаво, че говори тези неща за, че трябва да се преориентира нашата икономика, да създава продукти с висока добавена стойност. Тоест, грубо казано, да не сме вече тази бананова държава, която сме, даже и сравнение с централноевропейските страни. Не с Германия, Холандия и скандинавските страни. Но това може да се случи само ако има солидно образование, с добре платени учители и с авторитет и престиж на тази професия, защото няма нищо лошо в това, че шофьорите в градския транспорт, основната им заплата е 800 лева, но проблем е в това, че на училищните учители, че даже и на университетските преподаватели заплатите са по-малки, основните повечето, и просто това са сбъркани приоритети. И другото, което е, че просто трябва и цялостно и в обществото да се промени начина на мислене. И за съжаление, нали, добра наука, добро образование, така нататък по връзкарски и по махленски не се правят. И има някои такива доста големи проблеми, които също стоят пред нашата държава и които са, за които не се говори даже достатъчно. И също доста млади, образовани хора, от много лекари и всякакви други специалисти изтичат от България точно поради тези причини. И проблема не е, че сме ниско интелигентни, но въпросът е, че нали, само отличниците и олимпийските шампиони от олимпиадите по математика, които са от СМГ, не правят цялата държава и те също отлитат доста често. И просто, нали, как грубо казано, солено и сладко от един извор не тече, и трябва, така се каже, и държавния глава, но най-вече и който трябва да дава тон по отношение на тия неща, дори просто само като авторитет, а не само като, не непременно, нали, необходимо е даже като авторитет да говори. Но също и изпълнителната власт и Народно събрание да движат в друга посока по отношение на тия неща. И това са, за съжаление, проблеми, с които немалко хора даже изобщо не говорят, не им обръщат внимание. Не са нещо много решаващо. Може би може още много се говори, но благодаря ти за нещо.